Good morning again. Добър ден отново. Изпитвам уменията си да работя с тази техника. Мога да имам проблеми. Искам да ви покажа този документ, от който има копия извън на щанда на Европейската комисия. Имаме общ том и специален том за България, защото сега искам да представя този том пред вас и да очертая политическия контекст, в който работим. В приветствието си тази сутрин вече споменах, че образованието се разглежда в Европейския съюз като важна област, в която съюза трябва да работи в бъдеще. Важно за съюза, но важно и за държавите членки. Тази важност проистича от значението на образованието за просперитета, за трудовия пазар, социалното включване и борбата с бедността. Много важно в този контекст е обстоятелството, че комисията е предложила няколко инициативи за многогодишната финансова рамка, чрез която да се подкрепи образованието на нивото на държавите членки. Структурните фондове, най-вече социалния фонд, но и Европейския фонд за регионално развитие играят важна роля в инвестициите в младите хора, учителите, в приобщаването и конкурентоспособността. Както вече казах, сега наближаваме един кръстопът, когато ще преминем към следващата система с нови политически цели. Ще имаме нова комисия, нов парламент и нови перспективи. И ние вярваме, че образованието и системата за образование и обучение не само е добре информирана, но и може да играе важна роля и да защитава своите тези у дома. Докладът за 2018 година е източник на данни и факти. Там има статистически и всички видове данни, които можем да съберем, за да повишим качеството на нашите процеси за оформяне на политиките. Ние осъществяваме сравнения на база редица показатели, третичното образование, ранното напускане на училище, степента на усвояване на знания и основни умения. Този доклад откроява амбиция, създава фокус, създава основа за сравнение. Нека сега незабавно премина към някои от данните тук и да започна с децата, които преждевременно напускат училище. Това явление е една съставка, предпоставка за неуспех на трудовия пазар, една предпоставка за поставяне в риск от бедност. Следователно, това е важен показател не само за образованието, но и за икономическия и социалния напредък. В Европейския съюз вече наближаваме целта от 10%. 10% млади хора, преждевременно напуснали училище. Но също така виждате и големи разлики между отделните държави членки, както и вътре в държавите членки. За България мисля, че е важно да се подчертае, че за първи път от 2011 година, за първи път започваме да забелязваме напредък.
в смисъл, че повече хора завършват училище с квалификация и по-малко хора напускат училище преждевременно. Това е резултат на дългосрочни усилия, не само от страна на България, но колективно от страна на Европейския съюз. Ние прилагаме програми, финансирани от Европейския социален фонд, които играят много важна роля за реализацията на тези инвестиции и качеството и включването в образованието е важна предпоставка за следващия напредък. Нека накратко разгледаме въпроса за основните умения. Признавам си, че понякога се разочаровам, когато слушам дискусии за това какво ще е новото, какво не знаем, как ще наваксваме. Много е трудно да стигнем едно високо ниво, ако ни липсва базата. Ето защо делът на учениците с слаби резултати е много важен и е много важна работа. Много важно е да се намалява този показател, защото става дума за четене, писане, основни математически умения. Имаме цел в Европейския съюз и тя е 15%, мисля, че общото за България е малко над 20%, а в България този показател е почти два пъти по-висок. Това е силен показател за качеството на учебните резултати в област, която заслужава много внимание. С добрия старт е много важен, за това незабавно преминавам към образованието и грижите в ранна детска възраст. Ако тръгнете накриво и в неправилна посока, много трудно ще бъде да наваксате и виждате, че целта от 95% на децата на 4 годишна, които са в система за ранно образование, тази цел вече е постигната. Значи системата е на място, но в тъмно-жълто виждате, че България все още трябва да постигне значителен напредък. Очевидно, това е приоритетен проблем и ние в Европейската комисия смятаме, че това трябва да остане приоритет, включително за финансирането, а именно колкото се може повече деца да направят добър ранен старт и таксите не трябва да са пречка за това децата да започнат на време. Така че финансовите средства на родителите не трябва да са пречка за това децата да започват рано своето образование. Следователно, това сега е приоритет и както казах, вярваме, че в близко и в по-далечно бъдеще трябва да работим заедно, както сме работили в системата за приобщаващо обучение в детска възраст, финансирана от Европейския социален фонд. Сега да премина към висшето обучение. Да, има показател от 40% завършили третично образование. В България 33%, не много далече от целта от 40%, но по-тревожното е според нас това е въпроса на разликите в уменията, които наблюдаваме на трудовия пазар. Тоест, какво се учи, какво се предлага на младите студенти, но стои въпроса за качеството на това образование. Тази сутрин говорихме много за демографията и виждаме тук, че демографията не е на ваша страна.
между 2020 и 2012 и 2017 имаме значителен спад. Колегите ми изчисляват, че процента на учениците, които се обучават навън, всъщност това е един значителен процент, 9% млади българи учат в чужди университети и само 3% от други страни идват да се учат в български университети. Щеше да е жалко, ако не обърнах внимание на един много голям приоритет, а т.е. да се отговори на потребностите на учителите. Стои въпроса за ранното обучение, за продължаващото обучение, условията на труд, включително заплатите, все неща, по които тук се полагат големи усилия. Има въпроси, свързани с професионалното образование и обучение. Полагат се усилия, които ние подкрепяме в Европейския съюз. Стои въпросите за управлението и отговорността. Виждам, че часовника срещу мене мига, така че трябва да пристъпя към заключение. Мисля, че е важно да се каже следното. Въз основата на доказателствата, които имаме, има редица приоритети, по които вече се работи, но и върху които ще трябва да се работи в дългосрочен план. И както казах, ние сме готови да работим заедно с българското правителство и с по-широката образователна общност. Това са ранното напускане на училище, положението на учителите, приобщаващото обучение, но също така дигиталните умения и също така връзката между системата за обучение и образование от една страна и трудовия пазар от друга. Абсолютно важно в това отношение е всичко свързано с социално-икономическия статус. Това го чухме тази сутрин. Въпросът е колкото се може повече хора да бъдат включени в една качествена система за образование, която да им осигури чудесни учебни резултати и възможност да допринасят за страната и по-нататъчното проспериране и сближаване на нацията. Нашата визия за образованието е. Ние работим интензивно върху европейското образователно пространство, където ще се увеличи транснационалното сътрудничество, но трябва да работим заедно, много, за да имаме една добре представяща се национална система. И част от финансирането ще отиде в тази посока. Ние използваме едни странни съкращения в Европейския съюз, но основното послание от този слайд е, че когато става дума за бъдещи инвестиции в образованието и обучението, ще има много възможности. Ние предложихме да се увеличи финансирането за Еразъм и Еразъм Плюс. Това е единствената програма, където комисията предлага удвояване, но става дума и за мобилност. Имаме също така Европейския фонд за регионално развитие и Европейския социален фонд, който позволява на държавите членки да определят приоритетите. Сега правим анализ на потребностите на образованието и сме готови за диалог с вас, но има много повече от това. В момента има нов инструмент за изпълнение на реформите, има нови възможности, освен традиционните грандове. Искам да насоча вниманието ви върху инициативата InvestEU, успешна инициатива за възможностите за инвестиране. Става дума за различни финансови инструменти, включително заеми, които могат да се използват и могат да са много важни за изграждане на образователна инфраструктура.
също програмата Дигитална Европа, където огромен фонд е заделен за увеличаване на уменията в дигиталния свят. Остават ми още 56 секунди, но само искам да кажа благодаря за възможността да представя, да излъча много силен сигнал към вас, че Европейската комисия с нетърпение очаква да работи с вас, да чуе вашите притеснения, да ги реши доколкото може и предлагаме ви своята пълна подкрепа. В този контекст нека също да посоча двама свои колеги в залата. Александра, това е вашия най-добър представител в Брюксел, който представя вашите интереси в Брюксел, а Марина е лицето за контакт в София. Това са вашите най-добри ресурси. Благодаря много. Имам удоволствието да съм обградена от мечтата на всеки човек на моята позиция, истинско публично-частно партньорство, поне на сцената, така че си пожелавам да имаме повод да се връщаме към това и през следващата година. Познавате, мисля, всеки един от нашите гости и със сигурност ще имате възможност да узнаете повече за това, с което те се занимават и в хода на дискусията. Аз няма да я бавя, тъй като госпожа Михайлова има и друг ангажимент, за който ще я освободим, макар и с тъга, малко преди началото, преди края на панела. Напомням ви, че в слайдо може да задавате въпроси, още повече, че след първоначалните им реакции на това, което чухме от господин Херманс, аз веднага ще се обърна към тези въпроси, така че не изпускайте шанса, както и не останете да приоритизират тези, които са най-важни за тях. Без да се бавим повече, за никой от присъстващите на сцената, това, което господин Херман сподели и това, което представлява по-широкия доклад, не е каквото и да било изненада. И все пак, от позицията, на която вие сте, от работата, която извършихте и работите през миналата година и много преди нея, какво по най-силен начин резонира с вас? Какво така най-силно ви прави впечатление? Ще започнем с заместник министър Михайлова. Благодаря. Преди всичко, най-често задавания въпрос, откакто излезе доклада на Европейската комисия, как го намирате, положителен или отрицателен? На този въпрос в образованието бих се радвала аз да дам отговор, реалистичен, за което искам наистина да благодаря за доклада, защото той отразява процеси, които в момента се наблюдават и се случват, а ние всъщност наистина развиваме политики, които да можем да приложим, така че да постигнем ние наистина по-добри резултати, защото резултатите, които ще постигнем, те просто няма да бъдат за Министерството на образованието и науката или примерно за самите училища, а резултатите, които искаме да постигнем, са за учениците. И най-вече се радвам, че се вижда, че ние имаме ясно отразени два центъра, които не си противоречат. Това е ученика и съответно учителя. Бих започнала с учителите. Две са направленията, в които ние много активно работим. И то работим не самия, с подкрепата на много партньори. Преди всичко, знаете, че ние увеличаваме заплатите на учителите и изпълняваме ангажимент, който сме поели. Така че предстои увеличение на учителските заплати и от януари месец. И тук може би е място да кажа, че сме пред подписване на анекс към колективния трудов договор, което означава, че пък имаме и добро социално партньорство, защото образованието не е занимание само за една институция. От друга страна обаче, това наистина е един много важен и мотивиращ фактор, но от друга страна много е важна и квалификацията на учителите. Ето защо това е една от важните политики за нас, да можем да осигуриме качествена и адекватна, бих казала, квалификация на учителите, които са в класната стая. Първо, защото учителите са хора винаги търсещи. Второ, защото наистина живеем в едно изключително динамично време и е факт,
факта, че е необходима квалификация и подобряване на умения и придобиване и на нови компетентности. Тук бих споменала и програмата, която имаме намерение да разработим, по която активно работим за включване на учители в нашата система по различни пътеки, но наистина искаме мотивирани хора да работят с нашите ученици. Безспорно, когато говорим за учениците, е много важно това да умението за учене да се придобие още от най-ранна възраст. И всички изследвания показват, че резултатите са по-добри тогава, когато учениците са обхванати по-отрано в образователния процес. В случая наистина смятам, че е много важно още от по-ранна детска възраст 4 годишните да бъдат в детската градина. Но това, което също ми направи впечатление и се радвам, че е забелязано в доклада, е усилията, които са насочени за връщане на учениците в класната стая. Защото механизма за съвместна работа между институциите за обхващане и за връщане всъщност на учениците означава точно това – ученика да бъде в класната стая. Тук обаче предстои най-важната и съществена част за нас. Какво се случва в самата класна стая? И затова смятам, че и като политики, като възможности и от страна на държавния бюджет, и от страна по оперативните програми, много важни са всички дейности, които са свързани с осигуряване на възможности за компенсиране на дефицитите на учениците в класната стая и възможностите, които се дава за разгръщане на техния потенциал като дейности по интереси. Но преди всичко бих казала, че и новите учебни програми, за които се надявам резултатите, защото знаете, че в образованието резултата никога не се вижда веднага на следващата година, също така да покажат едно по-добро развитие на нашите ученици. Безспорно, когато говорим за професионалното образование, това е сектор, в който ние имаме потенциал, имаме добри традиции, и можем да направим много именно за дуалната форма на обучение. Съвсем скоро имахме промени в Закона за професионалното образование и обучение, които бяха насочени в няколко направления. От една страна, ясно дефиниране и разграничаване на професии, които са с очакван недостиг на пазара на труда. Съответно, веднага след това създаване на условия за осъществяване и запазване на приема по тези специалности, което би ни гарантирало една реализация на пазара на труда. От друга страна, защитени професии, които също ще бъдат акцент в нашата работа. И безспорно, трета страна, разписване на ясни условия за дуалната система на обучение, ангажиментите и задълженията на всяка от страните, така че да може да всяко училище да се включи в тази професионална гимназия, да се включи в това обучение. Нещо, което е изключително важно за професионалното образование, защото аз слушах и предишния панел, където един от преждеговорившите спомена за ТУЕС и училището в Правец. 30 години един добър модел. Но всъщност не зная доколко във всички в залата знаят как е създаден този модел. Да, той е развит, но как е създаден? Той не е създаден просто защото трябва да има такава гимназия. Той е създаден на един анализ на ситуацията и очакването на бъдещето като професии, защото знаете, че всичко, което в момента се случва като промяна, именно благодарение на развитието на електрониката, да всъщност в основата е било именно анализа на икономиката. Така че смятам, че професионалното образование, за да има приложимост и резултат, е именно този подход трябва да се запази на база на реалистични анализи. Най-важно обаче е реализацията и смятам, че тук също трябва да и работим, разбира се, за обвързване на информацията за това как се реализират младите хора след завършване на своето образование. Аз сигурно изпускам някои от
Ние ще имаме възможност да приоритизираме. Но просто мисля, че мога да говоря и повече. Знам, че има ограничение във времето. Така че... Аз ще се обърна към госпожа Майдел, защото бях свидетел колко интензивна беше работата между София и Брюксел, особено в първата половина на годината и колко много неща се случиха, планираха и осъществиха. В какво от този доклад, който чухме, реално нали, отразява някои от приоритетите, които вие бяхте заложили и какво всъщност не чухме, може би, в него? Здравейте и от мен. Радвам се да мога да споделя днешния форум с всички вас, защото смятам, че това, което чухме и от господин Херман, и работата, която всяка една от институциите, бизнеса, неправителствения сектор, които са представени днес, смятам, че само заедно можем да се справим с предизвикателствата, които имаме пред образователния сектор и точно за това са ни нужни едни обединени усилия. Това беше и причината аз, може би, до някаква степен днес да се явявам с две шапки пред вас. От една страна, като евродепутат, който отстоява три основни теми. Едната, да, свързана с образование, другата с предприемачество и третата с технологии, но днес може би да така от шапката на общественик до някаква степен също да заставам пред вас, защото преди 3 години заедно с неправителствения сектор, бизнеса, институциите, Министерство на образованието, учители, ученици, създадохме обединението Образование България 2030. И там решихме, че искаме до 2030 да си поставим едни 4 конкретни цели, които се засягат както в докладите, които читаме днес, така и застават като част от работата на много от вас в тази зала. Първата ни цел е всяко дете в България да завършва училище и да има достъп до качествено образование до 2030 година. Да, амбициозна цел, но и днешния форум е поредната стъпка към една евентуално, надявам се, успешна реализация на тази цел. Втората ни е свързана с всички млади хора да са функционално грамотни. Също, наскоро завършилите да се реализират успешно на пазара на труда. Поне 80% от тези наскоро завършили. И последно, инвестициите в образованието да се увеличат. И тук трябва да отбележим и напредъка, и той също така отбелязва и от доклада. Това е така сериозната политическа воля, която има в момента в България за реформи. Отчита се в доклада. Образованието е приоритет на правителството и виждаме много конкретни стъпки, които се изпълняват в тази посока. Бюджетът, който е заложен в образование, той расте като абсолютна стойност и се очаква ново увеличение от още 9% през 2019 година. Това е нещо, което на един от първите форуми, свързани с образование от този тип, които бяха инициирани от заедно в час още преди няколко години, беше поставено като важен индикатор и показател, в който ние трябва да се стремим. От тук сега нататък, когато има сериозна част от средствата, които се инвестират в тази посока, трябва да направим така, че да има висока добавена стойност. От една страна, аз съм съгласна, това трябва да бъде инвестиции в учителите, така че те да се чувстват подготвени, за да могат да преподават и успешно да интегрират уменията на успех на 21 век в учебния процес. И от друга страна, точно тези умения да са достатъчно адекватни, така че младия човек да излиза подготвен, уверен. Ние дори в образование България 2030, Ираван може би си спомня, ние веднъж го така обобщихме, да съществуват щастливи младите хора, как се реализират, да са уверени в себе си, за да могат да допринасят за благосъстоянието на цялата държава. Аз ще спра до тук, като определям тези два основни фактора, учители и умения, за които ще се радвам да допринасяме и да работим. Аз нямам търпение за последната част на нашия панел, когато вече конкретно пак ще решим какво, към какво ще се върнем идната година и наистина дано да имаме възможност да се поздравим с такъв успех, какъвто в момента си припомняме. Обръщам се към господин Хира, защото моите впечатления от съвместната ни работа, която датира от доста дълго време, е, че вие като един бизнес лидер сте доста своеобразен. Често пъти вашата инвестиция в образованието върви с дълбоко разбиране всъщност какви са нуждите и винаги ми е правило впечатление, че вие гледате
на състоянието на българското образование, не какво е то в момента, и не съм ви чувала никога да се оплаквате от липса на кадри, което често чуваме от бизнеса, а по-скоро вашата визия е дългосрочна. Какво е позитивно и какво остава още да се свърши на базата на това, което видяхме, което знаем? Ами наистина, това, което аз съм тук в качеството от една страна на председател на Българския форум на бизнес лидерите, от друга страна като управител на една от големите технологични компании, които работят в България, но най-вече съм в качеството на баща на две деца, 11 годишно момиче и 9 годишно момче, които учат в български училища. Самия аз съм продукт на българското образование, защото баща ми е дошъл в началото на 70-те години да учи тук. И е получил страхотно инженерно образование, което след това доразвива в американски университети в страни от Северна Африка. И ние се връщаме, и аз по-скоро правя избор да се върна тук, да завърша моето висше образование в България, при условие, че съм имал избор. Така че това, което наистина вярвам, че в България има много солидни и сериозни корени в образованието. Да, ние минахме през един период, в който до голяма степен позволихме, може би, това дърво да увехне малко, но това дърво е живо. Така че много съм щастлив, че участвам в този форум. Щастлив съм, че има такъв голям интерес, защото виждам много съмишленици и вече ако преди 10 години говорихме за образованието като нещо, което трябва да го промениме, вече за голяма част от нашето общество, и не говоря само за бизнеса, за институциите и за неправителствени организации, но наистина го срещам всеки ден. Това става кауза, което ни обединява. Положителното е, че наистина това, което може би и доклада показва, вече са ясни проблемите. Тоест ние наистина имаме диагноза, т.е. знаеме какъв е проблем и къде трябва да се работи. Другото положително, това, което виждам в последните години, има ясна стратегия. Да, може би една реформа не става бързо и това го гледаме в нашия бизнес. И на мен ми се иска от днеска за утре да промениме бизнеса, но първото нещо, което е важно, да се направи диагноза къде е проблема, след това да се направи стратегия и да започне да се работи постоянно и след това да се събират съмишленици. Така че това, което виждаме наистина тази конференция и искам да има положителен ефект, защото наистина има добри новини и тези добри новини трябва да се подкрепят, за да може да върви в тази посока, а бизнеса е тук, така че да може наистина да бъде една от опорите, един от участниците в тази трансформация. Благодаря ви. От бизнес лидера да минем към училищния такъв. Как изглеждат тези цифри, този напредък и тези политики на ниво на едно така доста известно училище от Пловдив? Благодаря, Нели. Здравейте. Когато прочетох доклада, данните за мен бяха доста стресиращи и тревожни. Когато се съизмерваме с първите, наистина разликата е много голяма и плашеща. След това си казах, че да, това е важно, но може би трябва да се вгледаме в себе си, да видим какви сме били вчера, какви сме днес и какво искаме да постигнем за утре. Аз съм имала щастието да имам прекрасни учители и до ден днешен аз имам такива и смея да твърдя, че съм получила едно много силно образование. Децата ми също имаха това щастие. Питам се какво ще се случи с моя внук. Вгледах се също в начина, по който децата изследват света. Когато моите деца бяха малки и получаха играчка, те въртяха, разглобяваха, отваряха, за да видят съдържанието. Когато моя внук беше на 5 месеца още, той изследваше всяка играчка с това движение. Той очакваше, че дисплея ще мръдне и отвътре ще излезе новото съдържание. Значи ние трябва коренно да приориентираме да прикроим нашата образователна система, за да стане тя по мярка на съвременните деца, на предизвикателствата, пред които сме изправени днес и пред това, което ни очаква в бъдеще. Във връзка с това, аз си казах, че в доклада, въпреки многото стряскащи факти, има и една позитивна посока. Това е желанието и волята и усетената, осъзнатата необходимост за промяна. И тази необходимост за промяна и тази воля се усеща на всички нива и тя се разглежда комплексно. И на ниво училище, и на ниво бизнес, и на ниво министерство, на ниво държава.
наистина говорим за много ниски данни по отношение, стойности по отношение подготовката на нашите ученици в областта на науката, математиката, четенето. Всъщност, когато говорим за качество на образование, е добре да погледнем към какво се стремим. И тук имаме нещо, което е малко смущаващо. Ние нямаме в момента наредба за оценка на качеството, въпреки че във всеки един стандарт и програма са записани целите и резултатите, които трябва да постигнем. Но все пак си мисля, че ние трябва да преподаваме глобално в днешното общество. Затова тази наредба за оценка на качеството ни е много нужна. Мисля си също така, че имаме възможност да иновираме и е важно акцента, който поставяте върху учителите, да продължи с такава смислена, осъзната, изпълнена с съдържание квалификация. Квалификация за прилагане на иновации в класната стая, за нова организация на преподаването, квалификация насочена към смислено използване на технологиите в учебния процес, така че образованието да не губи човешкото си лице и формирането на меки умения, които стана вече важно, че са много важни, но в същото време да не изостава и от предизвикателствата от потребностите, които представя обществото. Продължаваме след минута. Благодаря ви, госпожо Бозданов. Преди да отстъпим заместник-министър Михайлова на следващия ангажимент, само с едно изречение, вашия фокус, защото сега ще ги съберем за следващата година, базирано от това, което чухме или по принцип? Има нещо, за което трябва да благодаря на всички, които говорих. За това, че всички по една или друга причина казаха две важни неща. Първо, че нашето образование е добро. Те са получили добро образование. И второ, че учителя е важен. И е факт, че нашето задължение е да следваме просто ритъма на съвремието и да отговаряме адекватно на изискванията. Просто това, което се случва с нашите деца, е много важно, защото това ни е утрешния ден. Преди всичко, благодаря и за наредбата за качеството. Когато говорим за качество в образованието, винаги е много трудно да се срещнат гледните точки. Всъщност, какво е качество на образованието? Няма единно определение, защото ако трябва да кажа дали тази химикалка е качествена, аз ще имам реалните физически параметри, по които да я оценя. Когато говорим за образование, тук работим с хора, с учениците ни, с очакванията, които има към резултатите, и най-вече със следението на процеса, който се случва в училището, и факта, че иновациите са възможност за осъществяване на един качествен процес в училището с оглед спецификата на всяко конкретно училище. Затова смятам, че това също е една много важна област, в която ние работим и тя трябва наистина да намери своето място, защото всъщност иновацията в всяко едно училище означава съобразяване с учениците, с средата, с възможностите, но не самоцелно, това, което и вие казахте, с цел да се постигнат по-добри резултати. Иначе наредба за качеството има разработена, но все пак е въпрос, нали, на консенсус и на обществено обсъждане, защото са много страните, които са заинтересовани от качеството на образователния процес, но смятам, че най-важен е процеса. Така че накрая, когато на изхода, в смисъл спрямо входа, когато на изхода излезе ученикът, той наистина да е уверен и да знае, че е постигнал своите цели в училището, защото, нека да си признаем, нашите ученици също си поставят цели, което е много важно. Много ви благодарим. Няма да злоупотребяваме повече с търпенето и на останалите. Аз също ви благодаря. Давам 15 секунди пауза за дишане и минаваме към блиц интервю. Благодаря. Защото има интересни въпроси. Довиждане. Извиняваме. Довиждане. Вземам повод от това, че учениците също си поставят цели и гледам, че тук имаме един много интересен въпрос в слайдо, който ще задам на всички и ще ви помоля наистина за едно изречение. Започваме с вас, господин Херманс. Какво всъщност означава някой да завърши с... Момент, само искам да използвам правилната точната формулировка. Какво означава успешна реализация след завършване на средно или висше образование?
Изчакваме превода. Успешна реализация. Връщам се към вас. За мен успешна реализация е умението на човека, който излиза от образователната система, да търси нови знания и да прилага според изискванията на ситуацията, на бизнеса, според законите и принципите на обществото и нравствените си морални норми на позицията, на която заема. Но това е един процес, умение, един процес на непрекъснато търсене и учене и развитие. Госпожо Майдел. Мисля, че без да искам дадох отговор на този въпрос, но с три думи: уверен, щастлив, мотивиран. Господин Хера. Да, ние със себе сме обсъждали. Да, успешни. Със сигурност трябва да бъде щастлив, защото когато е щастлив един млад човек, той се чувства пълноценен. И може би аз бих добавил да може да се адаптира. Образователната система трябва да научи младия човек да може да се приспособява, да е любопитен и да търси. Господин Херманс, не знам дали стигнахме до превода. I've benefited from having to listen to the interpretation, so I've nothing to add. Аз не мога да добавя нищо повече от това, да бъдат уверени, да бъдат мотивирани, да бъдат приспособени и да са уверени, че разполагат с уменията, които са необходими. Това е важно. Благодаря ви. Събрали сме се да говорим и за политики, и тук си мисля, че има много посоки, в които тръгваме. Очертаваме ги от сутринта. Говорим за тези неща от доста дълго време. И наистина вижда се резултат от това, че някак си стигаме на една страница, макар и бавно, макар и не толкова бързо, колкото ни се иска. Но ако трябва да се приоритизира една ключова политика от позицията, на която вие сте в момента, Ева, знам колко е трудно това, каква би била тя? И тук това е един от въпросите, какво е едно нещо, което може да направим в България утре, така че да тръгнат нещата. Нека не сме толкова амбициозни, говоряки за политика и седем по-дълъг хоризонт, но все пак, какво откорявате вие? Това е един от най-трудните въпроси и това, че днес имаме толкова добро партньорство между различни организации и бизнеси, показва, че ако успеем да се обединим върху едно, две или три основни неща, по които всички да работим, ще бъде чудесно, защото всяка една организация обикновено има така, е водена към различна цел. В моята работа и това, което виждаме при срещите ни, когато пътуваме из страната и многото класове, които сме посетили, ученици и учители, с които сме се запознали, аз лично смятам, че политиката за успех на младия човек чрез уменията за 21-22 век би било ключът към успеха на цялата ни нация. Имаме страхотни млади хора, много добре подготвени и не само професионалисти във всяка една сфера в нашата страна. Важно е обаче да ги мултиплицираме. Ще бъдем по-конкурентно способни, ще бъдем и по-щастливи като народ и ще имаме много по-голяма добавена стойност в икономиката. Ако вярваме в своя потенциал и успяваме добре да го реализираме, няма как да стане това от утре, но можем да работим за това нещо от утре. Благодаря ви. Чак се притеснявам да опитам господин Хираш, защото вие днес сте толкова на едно мнение, че тази ли е? Или има и нещо друго, и някой друг нюанс? Ами аз бих добавил, първо бих препоръчал на това, предполагам доклада на образование 2030 е тук някъде и може да го намерите. Наистина много добър документ, в който професионалисти са опитали да изложат, да идентифицират проблемите, да изложат различни виждания и съответно, което е най-хубаво на този доклад, има истински истории, които са наистина впечатляващи, които дават как да се решат тези задачи. Може би като мярка това, ако трябва да избера едно, в бизнеса е много важно какви са измерителите. Ние ги наричаме ключови перформанс или KPI-ове, или индикатори за производителност. При децата и в образователната система това са изпитите и оценките. И това, което виждам, все още не се променя, така нареченото национално външно оценяване, държавните зрелостни изпити, защото ние променяме образователната система, но все още оценяването е доста консервативно. Ние трябва да оценяваме
Давам пример, не дали едно дете знае 600 или 6000 думи по английски, а дали може да се изразява. Понякога изразяването става с търсене на синонима, с използване на метафори и трябва да намерим механизъм как да оценяваме този резултат. Така че може би много е важно в бизнеса в момента, в който променим оценката, променяме целия бизнес. Смятам, че това е един от катализаторите, които биха ускорили промяната в образователната ни система. Тоест политики, които... Благодарим. Политики, които насърчават да мерим правилното нещо, така че да сме сигурни, че на изхода ще постигам това, което искаме за учениците. Вашата ключова политика, госпожо Бълзова? Аз се колебая между две. Учебно съдържание и учители. Но ще поставя акцента върху учителите, защото мисля, че от тях зависи и учебното съдържание. Ако ние имаме доверие в учителите и им дадем свободата да определят учебното съдържание, това в момента се случва в рамките на иновативните училища, то тогава комплексно ще се променят и двете неща, но учителите трябва да бъдат обучени за това нещо. И в същото време си мисля, че за смислената квалификация говорихме, че трябва да освободим учителите от административната тежест, която лежи върху тях. Техните усилия не трябва да са насочени върху това да документират процесите, трябва да са насочени върху организацията и случването на самите процеси в учебния час. Но често пъти, благодаря ви, мисля, че има поддръжници на тези политики в залата има, така че поне тук те изглеждат като подходящи. Но вие казвате, хората имат нужда от повече свобода. Често пъти обаче, мисля, че всички сме били в тази ситуация, формално даже когато си мислим, че имаме свобода, ние се боим от нея. И това е така една ключова нагласа. Няколко пъти вече говорихме за това в рамките на тази сутрин. Но аз все повече се замислям за това, че да учим някой да бъде свободен, може би до някъде абсурдно начинание. И все пак, всеки един от вас живее своята свобода да бъде себе си, да прави това, което прави, независимо от ограниченията, по един или друг начин. И в този смисъл бих искала да попитам, какво всъщност във вашата работа ви помага да бъдете свободен, да слагате правилните измерители и да търсите нещо, което преди го е нямало, което ми се струва, че е полезно и за българското училище. Което да. Това е един въпрос, който не съм ви изпратила предварително, но понеже няколко пъти. Не, че съм пращала предишните. Пак ще дам пример в бизнеса. Много е важно. В бизнеса е много важно да има тази свобода, защото това, което сме видяли, е, че колегата, който стои пред проблема, той най-добре знае и има цялата информация и съответно може адекватно да намери решение. Нали, аз като директор, без значение каква ми е позицията, аз не съда там и аз не мога да имам адекватното положение. Така че, нали, един успешен бизнес е успешен, когато може да делегира и съответно да довери. Сега лесно е да се каже да се делегира, може би основните неща, за когато се делегира, е ценностната система. Нали, когато имаме правилната ценностна система и тук идва ролята на родителите. И аз като родител много добре го осъзнавам. Образователната система не е само задача на институцията, на Министерството на учителите. Това е преди всичко задача на нас като родители, на нас като общество. Така че ние трябва да възпитаваме децата, ние трябва да помагаме и да изграждаме такава ценностна система. Така че ако дай Боже учителите и тези деца имат тази свобода, те да могат наистина да разгърнат потенциала си. И което ме води до един пък въпрос за господин Херманс, който също виждам в слайдо и той е свързан с това, че в момента правим усилие в образованието в всички държави членки на Европейския съюз да се възпитават европейски ценности. Какво се случва с това, след като стартира това усилие и може би и за госпожа Майдел? Thank you for that. Благодаря. Ако не възразявате, аз също искам да коментирам за основния приоритет и нашата гледна точка. Това е особено важно. Оценката, направена от Европейската комисия за България, в нейната цялост и приоритети, един от въпросите, които възникнаха, беше свързан с предоставянето на основно образование за всички.
на образование за на средно образование за всички, независимо от това кой с какъв социален, икономически и финансов статус е. Тоест, високо качество е едно, но друго е, съвсем друго е колко от децата са способни да се възползват от това и да станат наистина отговорни, уверени и щастливи хора. И второ положение на ценностната система. Не коментирах преди малко гражданското образование, което е основната тема на доклада за тази година. И тук има и добри новини, но има и не и по-различни новини за България. И когато говорим за уважение към другия, равнопоставеност на половете и други или други различия междуличностни различия, с които човек се ражда, виждаме, че системата в България, включително и чрез ценностната система, която трябва да бъде отразена в образованието, все още остава да се направи много, защото става дума за уважение към другия, уважение към демократичните ценности, към различните хора. И това е особено важно, когато говорим за свобода, защото човек се чувства свободен единствено ако знае, че може да живее такъв какъвто е, такъв какъвто е роден, и това помага на хората да се развият максимално и да се отплатят на обществото, в което живеят. Хора и страната, знам, че това е въпрос, който вероятно се обсъжда и стъпки, които се предприемат. Какви са добрите новини, но какви са и предизвикателствата, с които се срещате? Аз ще започна с предизвикателствата, защото по принцип съм винаги положително настроен човек. Но може би понякога едно предизвикателство, което виждам по време на срещите ни, част от кампанията «Научи ме да умея», заедно с екипа сме посетили редица училища, над 1400 млади хора преминаха през обучението. Там понякога виждаме, че все още има млади хора, които предпочитат да гледат в миналото, отколкото в бъдещето. Аз вярвам, че именно тези млади хора трябва да застават зад неща, а не против неща, и трябва да гледат напред. Ако образованието, родителите и обществото могат да ги подкрепят така, че да направим това възможно, би подпомогнало така цялостната енергия в младите хора и, разбира се, начинът по който, по пътя, по който страната ни избира да върви, европейски ли ще бъде този път, с какви цели, дали образованието трябва да бъде, тя е ключова в момент, ключов приоритет на правителството, дали това трябва да стане общо национална цел, така както преди 10-15 години застанахме всички обединени зад членството ни в Европейския съюз и НАТО. Нека сега да застанем всички заедно обединени като ключов приоритет за нашето общество образование, което да е в крак с промените на 21-и, на 22-и век. Точно за това, като и горд българин, но и убеден европеец, смятам, че за да се справим с тези предизвикателства, отново трябва да го направим всички заедно, обединени зад една обща цел. Няколко пъти го повторих това, но смятам, че е ключът да постигнем успех в тази цел. Другото, което прави впечатление, е изключително многото мотивирани млади хора, жадни за знания, жадни за реализиране на свои проекти на много ранна възраст. Имаме редица такива млади хора, които ни посещават в Брюксел, показваме техните добри примери пред нашите колеги, за да знаят повече за нашата страна. Започнахме да говорим в самото начало, Нели спомена, тук също беше едно от местата, в което се случваха много европейски срещи в последните 6-7 месеца. Много хора научиха за нашата страна, но е важно да научат и за качествените проекти, голяма част от тях, които се придвижват от млади хора. Те ще мотивират и другите млади хора да успяват и да реализират своите идеи. Защото в днешно време, ако имаш качествените идеи, не е нужно да очакваш някой друг да ги направи за теб. Ти можеш сам с твоите способности и качества, които имаш, да ги реализираш. Но трябва да променим това мислене, че това е невъзможно, много хора смятат. Трябва да променим мисленето в младия човек, че то е възможно и те могат да го направят. И какъв по-добър пример от представянето на точно тези добри практики и добри примери, които се случват. И може би мисленето, че това е възможно просто за някои хора, а не за други, защото мисля, че това беше
всъщност аспекта на доклада и на липсата на равенство между различни социални групи, защото не е тайна, че лошите образователни резултати често засягат именно тези хора, които в най-голяма степен така или иначе са уязвими. Те засягат тези, които така или иначе живеят в спирала и в цикъл на бедност, което със всяко следващо поколение се засилва. И в този смисъл, какви са наблюденията на един училищен директор от град, който е известен със своето разнообразие на традиции, на етноси и също така ще има и честа да бъде културна столица на Европа само след месец и половина всъщност. Знам, че вашето училище вероятно има своя опит в тази посока. Ами, моето училище се различава от училищата в един друг квартал на Пловдив много съществено. При нас неравнопоставеността между децата идва по-скоро от вътрешната миграция, засилия се процес на преселване на хора от малките населени места в големите и в много малка степен епизодично външна миграция. Също така от различния социален статус и образователен ценз на семействата, различните ценности, които поставят. За справянето с проблема в нашата общност се концентрираме върху екипната работа на психолози, педагогически съветник, учители за изясняване на конкретния случай на всяко едно дете, което смятаме, че е в неравностойно положение и привличане на семейството и на институциите като партньори за преодоляване за набелязване на силните страни и преодоляване съответно на предизвикателствата и кризисните моменти, в които то попада в училище. Но зная, че наистина това е проблем в някои училища в нашия град. Индивидуалният подход и съобразяване с нуждите на всяко дете ми се струва като добра стратегия, независимо от това какво е училище, в което се намираме. Така че ми се струва, че това е нещо, което се случва във всички добри училища, в които социалното положение на родителите няма значение за това какви резултати постигат учениците в тях. Ако се видим до година, ние живот и здраве пак ще се видим, очертахме хора, които владеят уменията на 21 век и доколкото усещам един ключов измерител би бил колко от тях видим да представят своите проекти, колко разнообразни са проектите, колко разнообразни са и хората, които правят това. Правилните индикатори за това как изглеждат успешните хора в бъдещето, или може би да се отмести фокуса от това, което в момента ни занимава към нещо, което би трябвало да ни занимава в бъдеще. И свободни учители. Така ли звучи? Инвестиции в хората, които работят в образованието и инвестиции и в самото образование, защото ние не повдигнахме един друг много важен проблем, двусменния режим на обучение, задъхващите се училища, липсата на класни стаи. Не, че базата е най-важното нещо, но тя е достатъчно важно за качество на образование, за комфорт, за това децата да се чувстват щастливи. Така че инвестиции. Да. Ами, благодаря ви. Към това бих добавила все пак и да виждаме все по-често, че стрелката се отмества в посока на равенството и на това, че имаме свидетелство, че държавата се грижи наистина за тия, които най-много имат нужда от образование, което частни уроци и компенсаторни механизми не могат да им доставят. Аз ви благодаря за тази дискусия. Благодаря ви и за въпросите. Ще се видим отново в два, но съм сигурна, че ще получите по-точни инструкции за това от водещите на конференцията.